Добър вечер! Вие сте с новините на Междучасие ТВ. Аз съм Даяна Василева. Започна кандидатстването за училищната стипендия "Аз и моето училище". Имахме гости от Испания. Трайчо Чорбаджиев е победител в общинския конкурс "Знай своя род и език". Започват новините на Междучасие ТВ. Стипендията "Аз и моето училище" ще бъде връчена на 24 май. Стипендията "Аз и моето училище" се присъжда еднократно на 24 май всяка година. Целта на връчването ѝ е да поощри инициативата, уменията, дарбата и оригиналността на учениците, както и да стимулира амбицията им за развитие и утвърждаване авторитета на училището ни. Сред условията за кандидатстване са ученикът да има проява на творчество, оригиналност и креативност в дейностите на учебното ни заведение. Документите за кандидатстване са заявление по утвърден образец, както и материали, доказващи дейностите, за които се отпуска стипендията. До 21 май кандидатите могат да подават своите заявления. За новините на Междучасие ТВ, Айлин Парушинска. Имахме гости от Испания. Посещението им бе свързано с обмяна на опит с цел наблюдение на управленческия и образователен процес в нашето училище. В периода от 6 до 9 май се осъществи посещение от Хосе Мануел Моя Муньос, директор на средно училище близо до Кордоба, Испания. Придружен бе и от преподавателя по английски език и координатор на Еразъм Плюс проекти Изабела Гудо Гутиерес. Тяхната визита бе свързана с обмяна на опит с цел наблюдение на управленския и образователен процес в нашето училище. Запознаване с българската образователна система. Гостите останаха впечатлени от нашето училище. What are your impressions of our school? Okay, for us, it has been a nice experience to be here, and our impressions are very good. We have been learning about your innovative lesson, about your innovative resources. We feel very happy to have the possibility to learn about your educational system too. Moreover, we would like to thank you for being so helpful and kind with us. Do you know some Bulgarian words? Well, for me it's very difficult to pronounce Bulgarian words. I know some words. For example, Blagodaria, maybe Dobro utro. I know Kaksi. How are you? Is Kaksi? Kaksi, yes. The last one, I know it. Очакваме ви в Испания. Гостите ни от Испания проведоха и наблюдение на уроци по английски език и география в 9-те класове. Заедно с преподавателя ни по английски език Анелия Пеева разгледаха забележителности в града ни и Пловдив. За новините на Междучасие ТВ, Диана Скабрина. Още една гордост за училището ни. 11-класникът Трайчо Чорбаджиев е победител в общинския конкурс "Знай своя род и език". Целта на конкурса бе показване на знания за рода, стимулиране на творческо мислене и изследователски умения, както и възпитаване на родолюбие и национално самосъзнание у младите хора. До края на април участниците изпращаха своите разработки в историческия музей. 28 изследвания бяха получени, а жури в състав госпожа Радка Тотолакова, председател, и членове господин Георги Джишлянов и госпожа Магдалена Найденова определи най-добрите. Във възрастовата група 8-12 клас първото място спечели Трайчо Чорбаджиев, ученик от 11 А клас. Трайчо, как се подготви за конкурса и много усилия и време ли ти отне? За конкурса се налагаше да се подготвя усилено и продължително време. Целият проект, цялата работа ми отне приблизително около месец да се подготвя, като трябваше да събера информация от различни роднини, от майка ми, от баща ми, баби, дядовци, лели, като събрах необходимата информация, имена, истории за различните роднини, предшественици на времето, като създадох по този начин родословно дърво и есеистичната част, която представих на конкурса в галерията.
Пожелаваме на Трайчо все така гордо да носи слави паметта на дедите си, защото благодарение на такива ученици паметта на рода ще пребъде. За новините на Междучасие ТВ, Диана Скабрина. Ученици присъстваха на представянето на новата стихосбирка на младия писател Георги Връбчев. Георги Връбчев е роден в град София. Придобива специалност право в юридическия факултет на Софийския университет. В момента е действащ нотариус, но и автор на книгите "Някъде там някъде", "Акорди", "Ерик, сказания за силата" и "Жените на другите". Пише както проза, така и поезия. Член е на Съюза на българските писатели. Георги Връбчев представи новата си стихосбирка в образцово народно читалище "Отец Паисий" 1905. Сред присъстващите бяха и наши осмокласници и десетокласници. Само едно стихотворение е достатъчно, за да заякне коренът му и да продължи напред. Стихосбирката на Майка България започва с една мъжка клетва. Така се казва и първото стихотворение. Идеята за стихосбирката е да бъде мост между миналото и настоящето и да даде надежда за бъдещето. А бъдещето сте вие, учениците. Литературната вечер потопи гостите в света на велики владетели и наши поети, на които Връбчев е посветил своите 21 лирически творби. Талантите на учениците от 7-ми клас заблестяха в час по музика, където пресъздадоха популярното реалити шоу като "Две капки вода". В един необичайен учебен час талантливите ученици от 7-ми клас сътвориха нещо впечатляващо. Те разкриха своите певчески и актьорски умения, като пресъздадоха популярното реалити шоу като "Две капки вода". Под ръководството на своя преподавател, госпожа Божанова, седмокласниците представиха различни песни и танци. Това не бяха просто изпълнения, а истинско проявление на талант и старание. Учениците показаха не само своите умения, но и страстта си към изкуството, което в съчетание с тяхната младост и енергия ги превърна в звезди в часа по музика. Те не само се забавляваха и учеха, но и създадоха незабравимо преживяване за всички. За новините на Междучасие ТВ, Даяна Василева. Знаете ли, че пандите обичат да играят и да се забавляват? Въпреки че тези животни често се възприемат като мързеливи, те се радват на игриви моменти и могат да се забавляват с играчки и други предмети. Ако сте любопитни за космоса, знаете ли, че Юпитер е най-голямата планета в Слънчевата система? Този гигант е не само впечатляващ с размерите си, но и с множеството на своите спътници. На Земята има почти 8,7 милиона различни видове животни. От малки микроскопични организми до гигантски китове. Разнообразието на живота е просто вълнуващо. Например, знаете ли, че има видове паяци, които плават по въздуха като малки парашутисти? Тези паяци използват своите кръпки мрежи като парапланери, за да се придвижват през въздуха. Още един любопитен факт е, че пчелите си комуникират чрез танцуване. Когато пчелите намират нов източник на храна, те се връщат в кошера и предават информацията чрез сложен танц, който показва посоката и разстоянието до целта. Този начин на комуникация е ефективен и помага на цялата пчелна общност да намери и да събере храна. Това беше всичко от мен и екипът на Междучасие ТВ. До нови срещи!